Господарю, идат! Господарю! Господарю, диви гъски! Ага, отлитат. Рано е дошла зимата за Дунава. Ниско летят. Да ги причакаме горе на билото. Дългоне! Спри! За скалите може да има румейски съгледвачи! Надолу и загоре! Кога ще спираме конете си в средата на българската земя? Е, да бяхме птици, лесно, господаря. До вечера ще кацна до батата край Адрианопол. Кой ще се надпреварва с мене? На тебе, болярино, давам 100 крачки преднина. Oh, yeah.
убиха царя! Петра! Брат ми. Неко. До един ще ги избия. До един! Слава царю Калояну! Смърт на заговорниците! Прости, Господи, раба твоего грешного матейца. Жив ни го дайте, цароубийца! Проклете говеда! Какви царе бяха братята му, боляри като нас? Какъв цар е това, дет се крие като мишка? Мълчи, убийцо! Чакай! Ето ме. Какво ме гледаш? Скоро и тебе ще изправят тук. Кой ще признае короната ти? Само тия подлоги там! Не го гай! Бий го! Трима велики боляри вдигнаха ръка срещу царската власт. Матейца каза какво са искали. Да ни продадат на ромеите. На враговете ни, дето още държат подробство половината от българската земя. Ала крива е сметката на уния, дето мислят, че тя няма да си бъде пак наша. И три места около масата на Болярския съвет. Сега са празни. Реших да седнат на тях. Драгото от червен. Стрезимир от Вратица. Ромейска конница наклува от Варна към Стохълмието. Стои Потович. Поход към нас. Да вдигнем тревога. Аз ще разбера. Михаил, умен и смирен. Хайде! Върви ти, стари! Балкан от Овеч! За ваше здраве, велики боляри! Слава царю Калояну! Поход ли, чече малате? Ромеи, знаят, че риба се лови в мътна вода. Да пращам болярите да събират войска. Не! Ако тъкмо това искат, да се оплашим. Да стане по-голяма бърканицата. Ще накараме болярите да събират войска. Добре. Ами ако и те тръгнат срещу мене... Не! Не. Никому нищо, докато разберем. Да утихне водовъртежа. Да се успокоят хората ни. Ами ако се тръгнали към Търнов... Но спокойствие не трябва.
да разберем какво става. Кой е с нас? Кому да вярвам? Да вървим в трапезната, да пием с болярите, да се смеем все едно, че нищо няма. Доведи ми овечки боляри. Царе ти вика. Велик болярин го правя и помощ, когато поиска, ще му дам. Мога съм. Лесно му е на царя двореца. Царската трапеза до него. Хайде, готов съм да се минем. Иди ти да строиш. Да видим колко селени ще изкараш за ти работата. След бунта всички мислят, добре, че... Добре! Нека бъде твоята. Но искам здрава крепост. Все едно, че за тебе си я стоиш. Намери княз Горил да ти даде 500 златици. Както строиш, румеите глуши ще те хванат. С какво да я довърша? Пари вече нямам. Колко даде за това, дето до сега си вдигнал? Всичко, което получих. Те, Бог ме е свидетел. Лъжеш. На тебе не съм длъжен сметка да дам. Още 200 златици има да ми дава царя. Ако сега стане нещо, не отговарям. Да съдя твоите злокученци. До един избягаха. Избягаха? Да ти урат нивите. Крепост искате, а ни пари, ни хора давате. Царската дружина остава в крепостта. А ти продължавай строежа. Още месец време ти дава, царе. Вълкан е спрял строежа. Иска още 200 златици от тебе. Там ще и да при него. Да му се кланеш. Застави го. Велик болярин го направи. За румените и 1000 златици са нищо. Вълкан ще им се продаде, ако го заставя. Брат ти Петър казваше, ако Самуил беше притиснал болярите си, България нямаше да загине. Тогава застави ги да съберат войска и да ударим Варна, докато румеите мислят, че сме още слаби. Варна е силна крепост. Видяха, когато ме водеха към Цареград като заложник. Стените й са по-високи от нашите. Обучена войска ни трябва за тях. Време ни трябва. За трима румеи, поне по един българин да обучим. Разбираш ли? Само един на трима да станем. Тогава... Хайде към Варна, Белгуне! Ще му събера още 200 златици. Друго сега не може. Купувам го като наемник. Сякаш не е българин. Но без мир с болярите. На къде? Царю, ти знаеш, и баща ми, и братята ми с половината злокученци загинаха в битките с румеите и заговорниците. Направи селото им свободно. Значи с една ръка давам власт на болярина, а с другата ме караш да взема от земите му. Не бива.
Какво искат? Една шепа земя. За нея цял живот се мъчат. Дай ме. Все едно, че ме не възнаграждаваш. Да се отърват от вълка. Добре. Ама да помагат на строежа. Всички трябва да се готвим. Всички. Само 100, господарю. Княз Борил ги даде. Дай му го. Това е останало от братите ти. На Балкан са много и 100 златици. Свят Дългонек коняр да си се родил, а? Утре ще препускаме. И на тебе ли е зажаднела душицата, а? Изгори ли до край ще ме събудиш? Работа имам. Удари 3 пъти по щита. И после върви да подреждаш Дългон. Кой беше? Младен, наше момче злокученче. Хайде, вървете да носите. Къде, господар? Към върлите скали. От 3 дни там са мъгли, нищо се не види. На стария път, нали знаеш, ромеите го разбиха. Хайде, по-бързо. Ние сме вече царско село, господари. Хайде! Господарю, пристигнаха кумани. Води ги самият хан Манастър. Какво има? Какво се е случило? Маджарите ме разбих. Идвам за помощ. Ела. Чакай. Там е сестра ми Чичек. Настанете в двореца. Ти си бил верен съюзник на моите братя. Но помощ сега не мога да ти дам. След бунта тук всичко се обърка. Още месец ги задръжте, докато събера войска. Сам не мога да реша. 1000 наши конника загинаха. Маджарите са силни. Ще искам мир от тях. Да спрат додето са дошли. Силите ми трябват срещу ромеите. Те не признават короната ти. Ще кажат, както казаха и на братята ти, че българите нямат царство. Те се съюзят с немците. Католици. Сега се карат с маджарите. Но само пръста си, като вдигне папа Инокентий, и те ще тръгнат срещу тебе, заедно с тях.
Преди да стигна Дунав, маджарите ще запалят Търнов. Силни са. Още един месец ги задръжте. После каквото поискаш, всичко ще ти дам. Виждаш, зима захваща. Седмица имам срок. Не си ли върна с помощ след 7 дни? Моите хора ще търсят нови земи. Как? Искаш да развалиш съюза ли? Каквото боговете решат. Мога ли да спя? Уморен съм. Върви. Протестраторът Милад да е минавал. Не съм го виждал, господаря. Все едно, че съм вътре. Балкан е избегал със златото. Поругали твоята грамота. Сега румеите ще се смеят. Вижте колко е богат българският цар и свещниците си дава. Страхливци сме ние. Страхливци! С бой трябва да вземем Варна, а не крепости да строим. Ами маджарите, куманите бягат. Манастър е дошъл за помощ. Какво? По души ли значи вълкът за това бяга? Нека бягат! Да се очисти земята ни от страхливците! Не вярват в силите на хората ни. Мисля, че съм слаб! Мислят, че царството ни загива. Не само свещниците, ами и коня си ще дам. Самият аз като свещ изгоря. Ала земята ни ще пребъде. Кога избягал? Оная нощ. Ще го хвана. Драгливият му кон не ще изгази лесно до проходите. Господарю, спрели са в падалото под върлите скали. Забравил си го с нощи при мене. Той добре, че не си е забравил и главата. А ти, княгиню, питай ли брат си, като си тръгнала подир нас? Кой е този? Протостраторът Милад. Мой верен помощник и приятел. Тогава знай, протостраторе, че куманските княгини имат равна власт с князете. След нея и брати вървят 20 000 кумански меча. Той обръч може здраво да ги стегне. Обградете падалото и ме чакайте.
Почакай. Те сами ще излязат. Запали я. Милост, господарю! Бързаше, нали? Куче! Върви! Върви надолу! Загоре! Всичко е вътре, господарю. Върви, Фовец. Стегни крепостта и готви войници за Варна. Правете велик болярин на мястото на Валкан. Благодаря ти за честа, господарю. Но мисли му, да не тръгнеш и ти по неговия път. Господарю. Върви, върви. Преди да стана цар, мислех, че само да се спуснем надолу и ще стигнем загоре. Но по този път само такива като Валкан могат да се спускат. Ние по друг път ще вървим. И ти пръв трябва да тръгнеш. За Рим. Куманите дълго не ще удържат. А зад маджарите стои папата. Спогодим ли се с него, те ще мируват. И тогава, към Варна, както ти искаш, със сила да си я вземем. Какво ще му занесем? Шепа златици и един свещник. За него по-важна вярата. Да станем католици? Защо само папата да умее да търгува с вяра? Бог да ни помага. Отче Доминик, ето писмото до маджарския крал. Той ще отстъпи от калояновите земи. От Маджарско ще заминеш за Търнов, като пратеник на светия папа. А българският пратеник? Протостраторът Милат ще бъде освободен и изпратен с почести по море за Варна. Щом Калоян види ръцете си развързани, той ще удари ромеите, за да освободи своите земи. Между Дунав и Егея трябва да се водят битки, когато войните на светия папа тръгнат на кръстоносен поход. Помни, земите между Дунав и Егея са като тая врата. Те водят към неизброими съкровища и слава за светия престол. Две царства пазат тоя път. Българи и ромеи. Съюзът ли се, няма път за кръстоносното воинство. Затова никога, никога съюз между българи и ромеи. За по-голяма слава на Господ. Thank you.
Цар Калоян ви дава срок до зале слънце. Предайте ключовете и ще останете живи. Елате в крепостта! Ще се закълнете пред хората на Варна, че говорите истината! Протостратор Ставракис. Къде е златото ти? Замина с корабите ми. Върви го, гони! Иш! Не! За такъв като него в пясъка. При другите! Варвари! Венецианец? Не. Българин, пратеник на царя до папата. Най-после. Добре дошъл. Аз пък съм пратеникът на папата до царя. Войводо! Калояне! Взех Варна! Взех я! Прав ли бях, а? Юначина! Стая броня ли беше в боя? Дар от папата. Е, разказвай. Старял си. Защо така се забави? Плениха ме край Венеция. Най-напред ме мъчиха, после ме облякоха в злато. Кои? Рицарите. Рицари? Защо? Не ти ли каза негова милост папския пратеник? На тебе папата е изпратил една броня, а на тях 1000. И още прииждат. Готви се нов кръстоносен поход. Ще минат през Цариград. До сега, Доминик, дума не е казал, че се събират кръстоносци. Крият. Нека крият. Това е изгодно за нас. Кога ще тръгнат? Изглежда скоро. Добре. И ние ще тръгнем тъкмо, когато преминават. Ще си вземем загоре. Свика болярски съвет. Крещене храни, царю. Колко гладни гърлаги чакат? Колцина са. Половината са вкучени. Силни са ромеите, господар. Какво? Уплаши ли се? Ако трябва и Цариград ще сринем. Знаеш ли колко крепости като Варна има до там? Пред всяка ще останат такива кръстове. Колко тръгнахте? Останахме ти едито, не видиш.
Съветът е събран, господарят. Махнете етрихи. Ще искам мир с румеите. Какво? Мир ли? Тук паднаха хиляди войни. Румеите още са силни. А може рицарите да не тръгнат скоро? Толкова години готвиха третия поход. Ами загоре? Сега румеите ще са като нас преди Варна. Между два огъня. Ако узнаят, че рицарите са тръгнали срещу тях, ще ни дадат загоре без бой, за да запазят гърба си. Така ли? Ами ако научи папата? Слушай, с този дявол шега не бива. Освен Доминик няма кой друг да му каже. Добрило! Намери княз Борила! Да задържи в шатъра си папския пратеник! Изровете ги! Всички! Какво прави царя? Папа Инокентий е събрал рицари за нов кръстоносен поход. Ще минат през Цариград. Предлагат ми съюз. Ако се сдружа с тях, лесно ще ви ударя в гръб. Така ще ви ударим, че като чайки ще се разлетите. Искам мир с вас. Признайте короната ми и не върнете загоре. Ти беше заложник в Цариград, нали? Бях. 3 години. Нищо не си разбрал тогава от нас, варварино. Иди и кажи това, което чу. С тебе ще дойде протостратора Мелад. Ще чакам месец. Похода на юг. Плячка съм обещал на моите хора. Вземи плячката от тук. На юг ще грабиш българи манастре. А за нас дадох жито, дадох коне. Делете с манастър. Видя ли, че и стоя не можем се разбра? Ваша работа. И такива като угай да му берат греха. Пада ти се. Когато беше в двореца и ти лаеше срещу болявите. Ама видя ли колко е лесно да си болявим? Хавари сега пак да се тъпи за царе. Каква ти е наградата? Една пукната кратуна. Ако дойдат рицарите, и без нея ще останеш. Лежи, 10-ти ден вече. Ела. Чакай. Какво се е случило? На, че ти. От румеите? Не. Мелад още не се е върнал. Че ти. Че ти, че ти. Виждали съм го докарал по Черковно. Не се пише благочестиви, а светейши пап. Значи реши. Хубаво. Хубаво правиш. Какво губим? Влизаме в лоното на Запад. Ватикан е всемогъщ. Знание, държание, сила. А с румеите? Да отидем да кажем на Доминик. Шт, мълчи. Ех, ако румеите са умни да се съгласят на съюз с нас, тогава ще види Ватикана нашето знание и нашата сила. Ами това. Може да потрябва. Поневоля. Рицарите са псета. А откажете ромеите. Какво ще правим? Лъжеш Светата църква. Дай ми 100 златици. Какво? Подарък ще приготвя за папа Инокентий. Да изкупя греха си. Нямам, знаеш, че нямам. Прати му мощи. На Свети Иван Рилски мощите му прати.
Дай ми кръста. На него папата по-ще се зарадва. Не дай. Той ми е от Божи кръп. Значи по-ти е скъп от мощите на Свети Ивана. Ех ти, попе. Дръж си го. Върви при Доминик. Грижи се за него. Кажи му, че съм някъде си чак за Дунава. Като се върна, ще го приема. Господи. Не говори! Значи омразата ги е заслепила. Не е най-лошото, че отказаха. Рицарите са тръгнали от Рим. Новият кръстоносен поход е започнал. За това се събираха. Все някога трябваше да тръгнат. Но ромеите на какво се надяват? Безумни ли са? Не разбират ли, че тъкмо сега трябва да сме заедно? Друга сметка изглежда си правят. Преговарят с папата. Ще сбъркат този път хората. Мислиш, че рицарите ще оставят питомното и ще тръгнат срещу нас ли? Какво имаме ние? 100 златици за дар на папата Диря. Цариград е целият в злато. Видя ли го? Видя го. Ще се откупят ромеите. Защо загубих толкова време? Доминик до сега щеше да е вече в Рим. Отдавна трябваше да се видим, отче. И писмото до Светия Папа отдавна съм написал. Предай на Светия Отец моя смирен поклон. Кажи му, че ден и нощ ще чакам да ни осяе неговата благодат. Добре ли? А това за твоето търпение, отче. Царът ли беше? Не ме потърси. Заминавам за Рим. Слава Богу! Значи ромеите са отказали. Да освети Бог пътят ти, отче. Вчера получих от Божи гроб един красочисто злато. Дар на Светия Папа ще го прати. И на тебе искам да дам нещо за спомен. Ти толкова ми харесваш, отче. Ела. Пак ли не спиш? Не мога. Кога ще живеем ние, Калояни? Годините минават. По цял ден те няма, а нощем не мигваш. Добре ли е, Мария? И тя като мен. От кога не си я виждал? Ще забрави, че има баща. Не мога така. Пратих да викат манастра. Прошка му искам. Рицарите стоят пред Цариград. Стоят и натръгват за Божи гроб. Какво ще стане, не знам. Ще се разберат с ромеите, най-много от това ме е страх. Поне тая нощ заправи за това. Защо не идеш да доведеш брат си?
Малко е войската ми, а новите още не идат. Ако се случи нещо... Не мога. Лека нощ. Нещастен Цариград. Знаех, че ще падне. Помните, казахте, че ще сбъркат хората, знаете. До тук целта на папата е ясна. Ами от тук нататък... За Божи гроб рицарите няма да тръгнат. Но към нашите земи... Едно разбирам аз. Сега Загоре е без господар. Да си го вземем. Те, ако тръгнат насам, все едно кой владее Загоре. Но поне границата ще бъде по-далеко от нас. От тебе? Да тръгнем. Ще тръгнем. Сега можем да минем без жертви. А нека и рицарите видят, че не сме страхливци. Събирайте войска. Но без шум и без тревога. Малком. Хайде. Манастър. Манастър ми трябва сега, Мария. Седем десетици. Чакай. Стразимир пристига. Не му ще дадем 200 меча, 300 копия. За стотниците му оставете 10 ризници. Сега на тебе, Драгото. 300 меча. Вземи от тия, дето пленихме от биремата на Ставракис. Късите копия оставете за манастра. Има право, той ги плени. Ама ако дойде, ти знаеш какво е обиден куманин, а? Още 50. Седлото за мен, а? Охо! Ха! Слава на боговете! Е, с кого ще се бием? Тръгваме към Загоре. То се разбираме, а кои са там сега? Един господ знае кого ще заварим, но риба се лових мътна вода. Сега му е времето да си го върнем. Сядайте! Какво е това? Защо си дошъл? Похода се от мен. А? Защо? Не знам, и аз се обърках вече. Момчешка работа. Назад, напред, напред, назад. Царска заповед. Мене вече не ме търсете. Ионитиум Рекс. Слава царю Троян! Слава царю Троян! Благодаря ви, боляри и царедворци! Бог даде това, което искахме. Без кръв, Загоре пак си е наше.
Не ни трябва вече. Върви при Белгун. Утре ще се надбягваме чак до Загоре. На всички боляри ще дам 100 крачки преднина. 200 можем. А на мене колко ще дадеш? А на тебе... А на тебе... Господарю. Доминик, чака. Ти нареди. След коронацията. Чак в Загоре ще идем. 3 дни ще яздим, все е поле. С тебе като равни ще се надбягваме. Почакай малко. Плашах ли те? Все за тия рицари приказват. Вампири ли са, таласъми ли? Плашила, само че железни. Свършихте ли крепостта? Не. Но скоро ще си дойде. Ставракис? Кой те изпрати? Рицарите превзеха Пловдив. Колят наред. И архонти, и селяци. Да ви колят! Пада ви се! И на вашите в Загоре не прощават. Не питат кой е българин, кой е ромеец. Ти за нас не се грижи. Папският пратеник е още в Търнов. И ние имахме договор с тях. Товар и злато им дадохме. Като ти задимят под крепостта, ще ми повярваш. Защо идвате? За помощ. При Калояна отиваме. Първете. Знам тайния изход. Няма да позволим на рицарите да запалят нашето село. Хайде. Вземайте оръжието. И утре в Загоре. Къде е Младен? Не знам. Без годеник си, а? Ще ти намери мъж. Докато открием разбойника, синца ви ще държа в крепостта. Хайде! Ние сме царско село и царя ще ни съди. Добре. Тебе ще оставя в твоето царско село. Обесете го на онова дърво. Дядо! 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 Стой! Какво става в Загоре? Не знам. Пожари, господаре. А селените бягат. Младен поведе злокученци. Ограбиха оръжието. Още ли не си слизал надолу? Не съм. Опасно е. За кога чакаш? Доминик избяга. Как? Нали уж? Вие царско село ли сте? Всички мъже в крепостта. И само да посмее някой да бяга. А жените и децата къде ще оставим, господаре?
Няма го вече злокучене. Болярнат го разори. Ако не те познавах като мой хранен човек, щях да помисля, че си оживял вълкан. Тия хора може скоро за бой да потребват. Как ще ги събереш? Погледни я. Мислиш, че баща и братът ти ще тръгнат подир тебе ли? За една неделя да им направиш колиби. Изпрати съгледвачи в Загоре. След 3 дни чакам вест. Стража, заведете я в дворецът. Мъжете на страна! Бързо! Ти не беше ли от звукучене? Какво правиш тук? Боляре на Огай ми изпрати да ти служа, господарю. Кому? На мен? Я го вижте, сводник. Защо плачеш? Пусни ме, господарю. Не мога да привикна в двореца. Вашия дом изгоря ли? Изгоря. Какво има? Мария не е добре. Тук ще останеш. Къде? Бягаш ли, отче? Защо? Отивам до Цариград. Чак Цариград. Папските войни са вече близо. Загоре. Загоре? Я не се преструвай. Калоян знае ли? А ти откъде знаеш? Ромеите искат помощ от нас. Ако помогнете на ромеите, ти пръв ще пострадаш. Тук е най-лесно да се удари. А рицарите зачитат само покорните боляри. Католик не ще стана. Приятели търси император Балдуин. Злато, подкрепа ще имаш. Ако искаш, закълни си и ти. Значи с една ръка корона си давал на царя, а с друга си държал това под плаща си. Ех, вие разбойници во Христе. Чакай ме в крепостта. О, как се сети за мен? Откако ти ли в планината, съвсем ме забра. Лоши вести носи, княже. Загоре гори. Опази Бог. Палят, а? Но Калоян е силен. Но тук няма да стигнат. Кой ги знае? Те Цариград превзеха. А Калоян ме кара колиби да правя. Какви колиби? Населяците. Запали ги поради непочинение. А царят ми кара ново село да вдигам. Слушай, княже, дойдох за помощ. Злато нямам. За колиби злато иска. Селяците сами ще си ги направят. А, не. Царя иска големи, хубави. Дай ми 100 златици. Откъде? Няма. Откъдето си взел за всичко тука? От царското съкровище. Давай, за царско село е. Нямам. Ти забрави ли, че аз бях в двореца по време на бунта? Когато всички грабехте? Не трепери. Никому няма да кажа. И на мен не ми се мре. И аз под
подписа грамотата на Балдуин. Закълни се! Калоян изпрати Милат при император Балдуина. В името на Бога трябва да бързаме. Аз чакам вести от Доминик. Цар Калоян ти желае здраве, господарю, и иска да не посягаш на земите ни. Тия земи бяха ромейски, сега са наши, чак до Дунава. Това е наша земя. Ромеи я тъпкаха, сега вие, но тя е българска. Отведете го! И кажи на твоя вашлив цар, че назад няма да се върнем. И други върху нас са вдигали меч. Помни, Балдуине, с каквато мярка ни мерите, с такава ще ви отмерим. И ти тук, мръсно папско куче, бъдете проклети и вие, и мръсния ви папа. Дойдоха българските боляри, които подписаха. Колко са? Четирима, и петият е сестриният син на царя княз Борил. Да влезе той и един барон. Беда, братовчене, дано Бог ни помогне. Какво? Обиколих всички проходи. От Загори прииждат бежанци. Голи, боси. А болярите ги гонят. Казах нога и той ги не ще. Защо? Защото имало и много ромеи между тях. Така не бива. Иди ти, дано от тебе се стресне. Добре, ло! Приготви, Белгон. Угай вече прекали. Господи, прости ми и помагай. След мен! Кай? Царя! Царя, дръжте! Хайде бързо.
Хайде още малко. Ей я крепостта горе. Стой! Стой! Назад! Назад, господарю! В крепостта има заговор. Посегнаха на царя. Кой? Аз съм. Отвори. Не мога. Мария вече спи. Два дни залък не си хапвах. Вземи. Вземи. Почини си, господарю. Седем години градих. Мислих, че съм стъпил на скала. А той измамлив пясък. Какво искат предателите? Е, така повече не може. Трябва да тръгнем. Но кого ще водя? Само царската войска ли? И за един бой с рицарите няма да стигне. Още 10 по толкова ни трябва. Ополчението. Черните, простите люди, неуки, необучени, те ли ще спрат рицарите? С тия черни люди братята му освободиха земите ни. Хората сами се вдигнаха вече. Загоре кипи. Пловдив се бунтува. Всеки беглец е готов войно. Само му дай меч, ще го поведи. Кому? На пловдивските богомили ли? Еретици! Притиснат ли ги рицарите? Ще насочат мечовете си срещу нас. Мир! Нека спрат до планината. Изглежда Бог не иска да ни върне за горе. Не! Бог в тая работа пръст няма. Ще тръгна. Всичко, което може меч да държи, ще събера. Но само с пешаци нищо не можем направи. Конници ми трябват. Конници! Ех, ако беше тук манастър, още утре тръгвам. Скепник, защо му вярваш? Манастър е честен войн. Ще се разберем. Исках Чичек да иде да го доведе.
Но тя вече и в стаята си не ме пуска. Иди. Иди ти я помоли. Студено ми е. Тресе ме. Господаря. Не трябва вече. Ела с мен. Ей, тук беше господаря. Защо уби девица? Аз? Какво ти направи? Не съм. Заклевам се в детето. Къде е златната ти подкова? Мария си играеше с нея. Ще те убия! Змия. Пишеш ли? Ами гръцки пишеш ли? Ами като не знаеш ни български, ни гръцки, какво правиш тук? Колко сте там? На 100 места по 1000 оставихме. И още се събират. Хора колкото щеш. Ела да ни водиш, господаря. Манастър. Манастър.
Но иначе може да стане късно. Вървете и кажете. Ще дойда. Дръжте се заедно. Палете всичко. Хляб да нямат. Камъни да ядат. Запушвайте изворите от жажда да пукнат. Дръзнете ги ден и нощ. Покой да нямат. Сън да не видят. Всичко ще направим. Подарък ти го пращат въстанниците. От кого го взехте? От един рицарски поп. Жив ли е? Жив. Пазете го. Искам да го видя. Той знае кои са в заговора. Сам ще го разпитам, господарю. Все едно, че честта ме връщат. И ума. За колко дни можем да съберем ополчението? За седмица. Вдигай го за 3 дни, ако можеш. Мога. Откакто я взеха в двореца, нито чухме, нито разбрахме нещо за нея. Питах един път Мелад и той нищо не каза. Хайде, срамота е. Я погледни. Толкова народ събираме, а си обеси глава. Не отива ли да се бие за царе и боляри, а за народа отиваме да се бием. Хайде. Слушай, умната, че цялата болярска глутница е горе, крепостта. Кой ви вдигна? Младен, дето избяга в Загоре. Мислите, че като тръгнете с голи ръце, ще свършите нещо? Няма да тръгнем с голи ръце. Ти, рицар, виждал ли си? Кой ще ви води? Мъката, дето ви в дворе сега не видите. Калоян тръгва срещу рицарите. Слава Богу! Ей, хора! Цар Калоян ще ни води! Цар Калоян! Живее цар Калоян! Е, никакъв куманин. А селените? Събират се още. Гората гъмжи. За самото място. Планината ще запаля. Всички да изгорят. Къде са тръгнали? А като ги избие, кой ще море? Не виждаш ли Куцо и Сакато се дигнат? Ако смееш, иди да ги спреш. Тие има кой да ги спре. Да вървят, що би ми се бре. Но Калояна трябва да спрем. Разберете. Иначе спука на нашата. Само Борил сега може да ни помогне. Балдуин нас не ни знае. А другите още не идват. Само Борил. Аз без манастър към Търнов не тръгвам. Не
къде предводител? Камадренопол! Защо? Плачка! Отведете я в Търнов. Аз сама знам пътя за Търнов. Камадренопол! Каза ли нещо, Доминик? Каза, господарю. Долу е при блатото. Наши хора го пазят. Каза, че... Господарю, обсъденият Адрианопол ти праща последното парче хляб. Помогни ни. Кажи, издаде ли? Не си спомням. Ще те спаси. Спомни си. Какво им каза? Не си спомням. Угай. Драгота. Труки, труки. Не помня. За кого други го каза? Михаил. Трук. Повече не зная. Няма го. Те чакаме, докато и те изядат последното си парче хляб. Господарю, хан манастър пристигна. Приятел ли идва? Или враг? Сам. Добрило, стой тук. Хвърли меча. Защо дойде? Ако не ти трябвам, мога да си отида. А не! Конницата ми трябва. А тебе ще те убия. Всичко знам. Ти си изменник. Щях да стана изменник. Ти си виновен за това. Чичек ме заведе при Огай.
А конниците тръгнаха след нея. Искаха плячка. Защо дойде, те питам? Куманите са там, където има плячка. Ако бях изменник, Добрило, тая нощ хан Манастър ще ми бъде гост. Последните стада. Дразни рицарите, докато излязат от лагера. Позволете на мен и на рицарите на Блада нападнем. Не разрешавам никой да ни излиза от лагера. Каква чест за вършливите варвари. Адрианопол до Великден ще падне. След това ще смажем всичката тази сган. Аз съм гладен, сир. Помислете, графе, че са ни взели добитъка просто назаем. Аз съм гладен. Помислете, че постите за Светата църква. Ако някой тръгне на своя глава, ще бъде сурово наказан. И отлъчен от църквата. Днес е Велики петък. Бог не иска кръв. На молитва, сеньоре. Император Балдуин заповяда всички рицари да отидат. Донеси ми вино и храна.
рицари на Бла! Само един отряд. Виждам. Ще ги пропусна. Отварите! Чакай! Стой! Пуснете ги да минат! Дървета няма да издържа тежката конница. Трябва! Царите зад блатото и бий! Плячката е твоя! Ду-ду-ду-ду! Граф Луи де Блуа оцелее, ще го обеся сред лагера. Трябва да им се помогне. Там гинат Христови воини. Сир, граф Луи де Блуа моли за... Славата на оръжието ни! Бий, рицаря! По местата си. Thank you.
Давай стрел! Степен! Като мярка мерихте, с такава ви отмерихме.
се успокоят хората ни. Ами ако са тръгнали към Търнов... Ще бъдем на щрек. Но спокойствие не трябва. Да разберем какво става. Кой е с нас? Кому да вярва? Да вървим в трапезната, да пием с болярите, да се смеем все едно, че нищо няма.